Знаеш ли кое е общото между тебе и опашката на паспортното в Сливен? Айде, кажи си. Бял човек почти не мога да видиш. По принцип идеята на хумора не е ли да кажеш нещо забавно? А и това са силни думи за град, в който се намират факултета и Филиповци. Факултет, ама при мене престъпленията на 1000 души са почти двойно по-малко. Нормално, то при вас пари не вереят, няма за какво да се карате и да се обират. Няма пари, ама колите в София по-лъскави, отколкото колите в Лондон. Ти на Edgware Road сядал ли са да пушиш наргиле скоро? Ето там добре, че са арабите, иначе сте я окъсали. Толкова сме я окъсали, че управляваме парите на цял свят. И идват нашите хора и ви ги точат от помощи. Ето това за хвалба ли е, бе, баки? За хвалба е много ясно. Знам едно момиче от Пловдив, с хеликоптер я караха на сватбата. Платено в стърлинг паундове пресни. Икономиката на града ни е 6 пъти по-голяма от тази на цялата ви държава, така че деца вика Балхана Охапал. А и това кранче ви го спряхме вече. Вече, всеки знае, че бъдещето е при нас, а вие си замират. Да, бе, сигурен съм, че кадърни хора от цял свят нямат търпение да завършат и да станат бакшиши до терминал 1 или да работят в един от другите ви два сектора. При вас е бъдещето. Може да нямаме финансов сектор и инвестиционно банкиране, обаче имаме паркове и улици, които можеш да се разхождаш без да се притесняваш, че ще бъдеш ограбен. Киснеш ти постоянно на дъжд и мрак полуидиоти. Нормално да можеш, то всичките ви читави джипчии са при нас. Имаш ти се за по-умни и хитри от всички без нещо зад гърба, което да подкрепи твърденията мързеливци.